Казвам се Пламен Иванов и работя за Елтрак България като менеджер продажби машини под наем и втора употреба. Както може би повечето от вас знаят, Елтрак България вече 23 години е оторизирания дилър за България на строителни и минни машини и Caterpillar, както и изключителен дистрибутор на двигателите Перкинс. Фирмата разполага с 4 търговски, складови и сервизни бази в страната в градовете София, Бургас, Варна и Стара Загора, 20 мобилни сервизни екипа, оборудвани с инструменти за диагностика и обслужване на машините на работната площадка на клиента. През следващите 20 минути ще имате възможност да наблюдавате работата на някои от основните ни машини, представляващи част от нашия парк за отдаване под наем и продажба, включително и машини втора употреба с гаранция. Започваме с подготовка на основата на пътна настилка и демонстрация на системата AccuGrade, предназначена за прецизно управление на процеси с полагане на земни маси. По време на нашата демонстрация ще бъде използван 23-тонния булдозер CAT D6S3 за припер. Верижните булдозери са неотменната част от механизацията на повечето пътно-строителни, кариерни и промишлено-строителни фирми. Caterpillar предлага широка гама от верижни булдозери с работно тегло от 8 до 113 тона, оборудвани с двигатели с работен обем от 4,4 до 32 литра и мощност от 92 до 930 конски сили. Машината D6T XL, която ще подготви основата на пътя, в средния производствен сегмент на Caterpillar. Най-честите приложения на този булдозер са пътното строителство, горската промишленост, вертикална планировка, инфраструктурни проекти. Работното и тегло е 23 тона, задвижване от 6-цилиндров редови двигател CAT C9.3 ASET с обем от 9,3 литра и номинална мощност 208 конски сили. Трансмисията е хидродинамична, снабдена с система за принудително мазане на съединителите и подобрено охлаждане. Автоматичната планетна трансмисия осигурява 5 скоростни диапазона за движение напред и назад. Скоростта на движение на машината може да се регулира автоматично в зависимост от съпротивлението при движение. Максималната скорост на булдозера достига до 11,4 км в час напред и 14,6 км в час назад, а максималната теглителна сила е 355,5 кN. Булдозерите, предлагани от Caterpillar, могат да се оборудват с система за контрол и прецизно управление при профилирани терени AccuGrade. Машината, чиято работа наблюдавате в момента, е оборудвана с такава система. Тя работи напълно автоматично. Моля, наблюдавайте ръката на оператора, която управлява греблото. Той ще я размахва пред предното стъкло по време на работа, а същевременно греблото ще следва зададения предварително 3D профил. Системата AccuGrade е високотехнологичен инструмент за работа с земни маси, чрез който операторите извършват профилиране и насипване с висока точност, без да използват традиционните колчета и разчертаване. Тя повишава до 50% производителността на профилиращото оборудване, като е лесна за овладяване и не изисква предишен опит. AccuGrade елиминира всички предположения и дава възможност на оператора да изпълнява прецизно операциите по профилиране на терена. Тъй като процесът на работа се скъсява и опростява, производителността нараства значително, докато разходите за предварителни проучвания се съкращават до 90%. Освен това, машината D6T, която наблюдавате, е оборудвана с ходова част System One. Тази система е проектирана и патентована от Caterpillar и има удължен ресурс с повече от 35% в сравнение с традиционните ходови системи, благодарение на въртящите се втулки и на капсулованите звена с повишена износоустойчивост. Отделните звена на веригата съчетават уникално уплътнение и доживотно смазване с специално синтетично масло. Булдозерното гребло е с широчина 3260 мм, а работният обем е 5,31 кубически метра. Управлява се посредством ергономичен стик с ниско пилотно налягане. Хидравлично могат да се контролират 4 посоки на отклонение. Машината е оборудвана с тризъб рип, паралелограмен рипер с тегло 1780 кг, позволяващ вертикалното му движение. Максималната дълбочина на рихловане е 457 мм. В заключение трябва да кажем, че съществуват няколко разновидности на системата AccuGrade, в зависимост от това какъв тип технология се използва за следене на работното съоръжение. AccuGrade Laser, AccuGrade GPS и AccuGrade ATS. Машината, която е пред вас, както посочихме, е оборудвана с системата AccuGrade GPS. Тя е най-доброто решение, когато за строителната площадка са характерни триизмерни контури, а не равнините с единичен или двоен наклон. При AccuGrade 3D се използва технология GPS, като положението на греблото се сравнява с триизмерен компютърен модел на работната площадка.
Системата AccuGrade GPS е разработена за широка гама приложения при работа с земни маси от грубо разчистване с висока производителност до изравняване с максимална точност. След прецизното разстилане на основата, валяк ще уплътни вече подготвената пътна настилка, за да придобие необходимата товароносимост на пътя. За целта ще бъде използван 11-тонния вибрационен валяк за почва CAT CS54B, оборудван с система Machine Drive Power за измерване степента на уплътняване, който също е част от дивизията машини под наем. Гамата от вибрационни валяци започва на Caterpillar. Включва 7 модела с гладки и 4 модела с шиповидни барабани с работно тегло от 7,2 до 18,7 тона, оборудвани с дизелови двигатели КАТ с мощност от 101 до 174 конски сили с технология ACERT и покриващи най-строгите изисквания за вредни емисии на Европейския съюз етап 4. Тези валяци се отличават с уникална система за задвижване с две помпи, осигуряваща максимална теглителна сила на барабана и задните колела, независимо от условията на терена. Машините се отличават и с уникална вибрационна система с метални противотежести, които са капсуловани. Демонстрираният пред вас вибрационен валяк CAT е модел CS54B с работно тегло 11 тона и мощност 131 конски сили. Ширината на барабана е 2,13 метра, вътрешният минимален радиус на завоя е 3,68 метра, а външният 5,81 метра. Машината се задвижва от 4-цилиндров редови двигател, дизелов двигател с работен обем 4,4 литра. Той е оборудван с система за третиране на отработените газове, включваща филтър за твърди частици. Системата е така конструирана, че не е необходима намесата на оператора за задействане на процеса на почистване, регенерация на филтъра за твърдите частици. Задвижващите хидромотори имат две скорости на движение. Те позволяват работа на машината при максимален въртящ момент за уплътняване и изравняване или за придвижване на машината с по-висока скорост. С цел достигане на исканото уплътняване на основата, валякът започва е оборудван с система за следене на уплътняването на барабана MDP – Machine Drive Power. Тази система следи съпротивлението при търкалене, което е необходимо да се преодолее, за да се задвижи машината. Съответно, колкото по-добре е уплътнен слоя материал под машината, толкова по-малко е съпротивлението при търкалене, което трябва да преодолее тя. Тази система има следните предимства. Първо, може да бъде инсталирана на машина с гладки или шиповидни барабани. Може да бъде измервано уплътняването на различни типове почва, дори и глини. Може да измерва уплътняването с и без включена система за вибрации. Измерва уплътняването на 30 до 60 см под барабана на машината. Системата MDP позволява да се оптимизира броя на необходимите преминавания върху даден участък и по този начин да се намалят разходите за гориво и времето за завършване на обекта. CS54 има възможност за оборудване с шиповиден барабан за по-добро уплътняване на почвата и гребло за подравняване. Следващата демонстрация е на колесен челен товарач CAT 9667XE, оборудван с система за точно измерване на товара в кофата и производителността на машината CAT Production Measurement. Освен това, ще ви демонстрираме и система AutoDig, позволяваща запаметяване на цикъла на загребване, пълнене на кофата. Специфично за този модел машина е, че управлението се извършва с джойстик, а не с волан. Средният клас челни товарачи на Caterpillar включва 8 модела с работно тегло 19,2 тона до 35,5 тона. Два от тези модела 9667XE и 97VMXE разполагат с революционно силово предаване, което допълва набора от високотехнологични системи, включени в оборудването на тези две машини. Демонстрираната пред вас машина CAT 9667XE разполага с високотехнологично задвижване, което комбинира хидростатична и хидродинамична трансмисии. Комбинирането на тези два типа трансмисии позволява използването на основните им предимства, а именно голяма теглителна сила на хидростатичната трансмисия при ниски скорости на движение и товарене и икономично придвижване с по-високи скорости на по-дълги дистанции с хидродинамичната трансмисия. Увеличената теглителна сила на новата трансмисия и подобреното й управление позволяват максималните обороти на двигателя да бъдат понижени от 1800 оборота в минута на 1600 оборота в минута, което води до намаляване разхода на гориво и шума в кабината. С
Стандартната система за управление на машината СТИК с обратна връзка прави колесният товарач на Caterpillar 9667 най-лесния за управление в класа си товарач. Системата СТИК намалява умората на оператора. Вместо да завърта волана, за да завие с машината, СТИК изисква само малки странични движения с джойстика. Мястото на джойстика позволява на оператора да седне удобно на седалката, да има правилна поза на седене чрез реализиране на предимствата на регулируемата в много посоки комфортна седалка. Системата СТИК в сравнение с стандартен волан намалява движенията на оператора с 78% и значително подобрява видимостта напред заради липсата на волан. Преди да започне работа, нашият оператор ще направи няколко настройки на машината за работа с кофата и след това на цикъла за товарене. Най-напред той настройва долната запаметена височина на кофата на няколко сантиметра над основата, за да намали износването на кофата и разхода на гориво. След това той настройва горната запаметена височина на кофата в зависимост от необходимата височина на изсипване, височина на коша на самосвала или бункера на трошачка. Накрая операторът записва цикъла на товарене с системата AutoDig.